Направо ме отзема паника, като си помисля. Толкова ме е страх да не сгреша с този имот, че накрая просто ще взема да се откажа. Мира, знаеш ли защо блокираш? Защото търсиш жилище за цял живот, а такова всъщност няма. Толкова много пари, че и кредит трябва да взема. Ами ако всичко се промени след няколко години, сменя си работата, нямам нужда от този апартамент, а аз съм заклещена тук и не мога да мръдна. Имотът не е последна спирка, а актив. Гледай на него като възможност сега. Много е важно да прецениш сега какви възможности имаш. Имаш нужда, имаш възможности и ако не поемаш финансови рискове, значи сега е твоя момент. А след година, 2, 3, 5, ако нещо се промени в тебе, просто ще смениш имота. Гледам този апартамент и всичко изглежда супер, но не спирам да мисля. Ами ако има скрити дефекти? Ами ако документите не са изрядни? Мира, страхът от грешка е просто страх от неизвестното. Точно това ме притеснява. Представям си, че плащам и после разбирам за скрити правни проблеми или течове, за които никой не ми е казал. И после как да се съглася, без да се притеснявам, че може да излезе някой проблем. Разбирам те, Мира. Покупката на имот има два етапа. Първият етап ние гледаме технически характеристики, конструкция, разпределение, дограма, състояние на сградата. Когато си неуверена, задължително се консултирай с специалист. Това ще махне страховете ти. Етап 2. Гледаме документи. Тук е много важно да знаем какво купуваме и от кого купуваме, но по документи. Казал, рекал, вече тук ни важи. Затова юридическото обследване на имота ще ти даде нужното спокойствие. Виждаш ли, когато светнем лампата на процеса, ти ще знаеш какво правим, защо го правим и кога го правим. Така ще знаеш целият цикъл и няма да имаш неизвестни, съответно ще бъдеш много по-спокойна. Мисълта за 30 годишен кредит направо ме ужасява. Все едно слагам белезници на бъдещето си. Хората не се страхуват от самия с кредит, а по-скоро от липсата на план. Страхуват си от числата, но те не са там за да ни плашат, а по-скоро за да ни дадат спокойствие. Как да спя спокойно, като не знам дали лихвите няма да се дигнат двойно или да не остана без доходи? Всяка вечер си представям най-лошия сценарий. Не мога да направя тази стъпка, а много искам. Мира, спокойствието идва, ако имаш правилна финансова рамка и разбира се буфер за черни дни. В крайна сметка всичко е математика и цифрите не трябва да те плашат. Те са там, за да ти дават спокойствие и сигурност. Ние всичко ще сметнем още преди първия оглед и така ти ще знаеш на какво можеш да разчиташ и как ще се случат нещата. И тогава ще видиш, няма да е страшно. И най-важното, Мира, запомни, само с бюджета никога не прави компромиси.